Вижте, нашата политика винаги е била да показваме това, което сме направили. Ето го моста, вие старозагорци, помните какъв беше. А Язмото го помните какъв беше. Новия парк знаете какво беше. 80 блоковете, виждате, саниран, не саниран. Така че, моят призив по принцип към политиците, ако може да си мерят всичките повече думи, ако тая конфронтация не се спре, тя ще пречи на всеки един, който победи на изборите след това. Така че аз не се вкарвам изобщо в тази тема. Хората очакват всеки ден да им се дават нови и нови неща, които да ги ползват. Училища, детски градини, инфраструктура, култура, всичко останало. Ставам на другите, който иска да се заяжда, да прави компромати. Ние всички избори са ги минали в такава ситуация. Плащат на 50 души, излизат, викат, но нека да покажат те какво са направили през години. Стара Загора, питате хората, какво е било и как и се. Лек ден!